Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес ще ви разкажа за духовните учители. Всички ние, тръгвайки от отвъдното като души, заемайки човешко тяло тук на земята, сме с затворено съзнание. Ние не помним какво трябва да ни се случи тук на земята. Но, вървейки по пътя си, се сблъскваме с различни сътресения или срещаме хора, чрез които се осъзнаваме. Горе в отвъдното, в нашия план на душата, са заложени така наречените знаци. Кога, в кой период от време, кого да срещнем, по какъв начин да го познаем и какъв общ път имаме с него да извървим тук на земята. Често пъти на нас ни е заложено тук на земята да срещнем своите духовни учители, към които ние сме поели обещание, че ще помагаме за общата мисия, добротата тук на земята да просъществува. По какво можем да разпознаем духовните учители? Във всички случаи те са обикновени хора. Те по нищо не се различават от нас, останалите хора, само че около тях винаги има тълпа от хора, защото те, без да говорят нищо особено, излъчват добрина, излъчват любов, излъчват топлина и хората, които са около тях, се усещат разбрани в онова, което им се казва. Ние имаме един много голям пример в България. Това е учителят Петър Дънов. Духовните учители не слизат винаги на земята. Те слизат в определени моменти, когато съответната държава има необходимост народът ти да бъде подкрепен. Една такава роля в България изигра учителят Петър Дънов. Той обедини хората по неговия си начин, не като се бие в гърдите и казва аз съм духовен учител, а чрез онова, което тихо, неотменно и непрестанно вършеше, чрез любовта, която даваше, чрез насоките, чрез цялата негова дейност. Вие знаете, има дановисти, които ще ви разкажат много по-добре от мен за учителя Петър Дънов, но той е пример за всички нас в България, защото неговото идване тук на земята де-факто бележи една нова ера. Това е ерата на Водолея. Аз ще направя отделно видео за ерата на Водолея. Аз в една от книгите си съм писала много по този въпрос. Тези, които са чели моите книги, вероятно знаят. Учителите, дошли тук на земята, имат една единствена цел – да пробудят хората. Каква е мисията на духовния учител? Той сякаш съдържа код за всяка душа на хората, които са около него. И не случайно хората, които го следват, които му се доверяват, които му вярват безусловно, са разбрани от него
и той е разбран от тях. Когато говорим за духовни учители, ние очакваме да се вдигат някакви високи лозунги, слушаме много пъти в различни предавания, той е свръхчовек, той е Бог и така нататък. Духовните учители обаче не развяват знаме и не се бият в гърдите. Те не казват: аз съм велик. Тяхната мисия е тиха. Тяхната мисия е ясна за тях самите, защото те са дошли да поведат народа, ако това е държава, или хората, ако това е една общност, напред по пътя към доброто. Духовните учители човек може да ги срещне в различни периоди от живота си. Независимо какъв е земния му живот, тежък или лек, добър или лош, кратък или дълъг, човек си тръгва от тук с ясното съзнание какво е успял да свърши и какво не е успял. Но в живота на всеки човек присъства неотменно някаква среща, която е преобърнала душата му, която го е накарала него самия да се обърне с хастара навън, да стане различен, а е станал различен, защото душата му се е събудила и си е спомнила плана, за който е дошла тук на земята в настоящето си земно прераждане. Вие и сами знаете, че често пъти като деца, като ученици, като студенти или като по-големи, сте срещали хора, които са повлияли на вашата съдба или които са ви насочили в някаква друга посока, т.е. заради тях вие сте сменили пътя и посоката, вие сте се отказали от едни неща и сте се устремили да правите други неща и накрая, години след това, сами сте осъзнали, че това не е било случайно. Духовните учители, които се появяват в нашия живот, имат за цел да ни сигнализират и ние да чуем този сигнал, за да излезем на пътя и ние да се устремим в посоката, в която трябва да вървим. Често пъти те са съвсем обикновени хора. Понякога те може да не са, да речем, в науката или в духовността, могат да бъдат действително обикновени хора и да са от различни социални слоеве. Но онова, по което ние ги разпознаваме, това е спокойствието, това е хармонията, която излъчват, това е тази благост, която усещаме и която строи от присъствието им. Това е любовта, това е търпението и това е добрината винаги да ни изслушат и желанието винаги да ни помогнат, но не като ни дават съвети, а като ни накарат ние сами да вървим по пътя си, взели собствените си решения. Тоест, духовните учители никога не се месят в нашия избор. Те могат да ни слушат, те могат конкретно да кажат какъв е според тях нашия път или какво виждат до момента в онова, което сме направили. Но те никога няма да ни кажат: тръгнете по този път или правете тези неща. Защото
Те са винаги на по-високо ниво от нас самите. И тяхната мисия е да ни подкрепят по моралния, по емоционалния, по приятелския, ако щете по човешкия начин, за да не се усещаме сами и неподкрепени. И всъщност, събирайки сили, облягайки се на тяхното рамо, ние вече сме готови за нови подвизи, образно казано. Ние сме готови да тръгнем по пътя си с желание, с сила и този път да го направим успешен. За духовните учители може да се говори много. Аз ги разделям на два вида. Едните са земни духовни учители, т.е. души от високите нива, които са слезли тук на земята и са дошли, за да ни помогнат, и души, които са още в отвъдното, и от отвъдното те ни дават напътствия. Човек може да срещне много духовни учители в живота си, които по някакъв начин да бележат конкретния му път и посока и да го накарат да тръгне по нов път, в нова посока, или да се обърне навътре към себе си, да се преподреди, да разбере, че иска други неща и да направи генерални промени в живота си. Но всичкото това не става като революция. То става бавно и естествено, тъй като духовните учители винаги имат код за нашата душа. И давайки кода, те отключват нашата душа, те я събуждат и тя си спомня какво трябва да прави от тук насетне и какъв е нейния път и какво трябва да бъде изпълнението на нейния план. Духовните наставници, които са там горе в отвъдното, са от нашето духовно семейство. Горе в отвъдното ние си имаме духовно семейство. Ние си имаме духовни приятелства, ние си имаме духовни партньорства и всъщност, слизайки тук на земята, ако ние не сме с някого от духовното си семейство, там горе от отвъдното, нашето духовно семейство бди за нас и на нас ни се помага. И аз съм сигурна, че много пъти ви се е случвало все едно свише нещо да чуете или нещо да усетите, да речем, интуитивно. Защото нашата интуиция е пряката ни връзка с Бог и с отвъдното. Тоест, чрез нашата интуиция на нас отгоре могат да ни подадат информация. Не говорим за хората с способности като мен, които имат много по-изострени сетива и на хората с способности им се дава много по-голяма информация. Но ние сме хора с способности само сега временно, защото след ерата на Водолея или по време на ерата на Водолея всички хора ще отключат способности, каквито имам аз. Те ще започнат да виждат и да чуват. И всъщност всички ние можем да се виждаме и да се чуваме по най-различни начини, които в момента не са познати. Тепърва ще си разменяме телепатично различни думи и изречения. А в бъдеще нашите тела ще могат да се преместват така, както душите ни могат да се местят от едно на друго място. Но да се върнем на духовните учители. В нашия живот всеки път, когато срещнем
духовен учител, това е пълна промяна, това е стъпка нагоре, това е свързано с преодоляване на някакви наши страхове, съмнения, с борба за преодоляване на проблеми, за преодоляване на изпитания и всъщност за постигане на онова, което предварително ни е заложено да постигнем. Тоест, духовните учители идват не само да ни събудят, те идват не само да ни подкрепят, те идват не само да ни насочат, те идват за да дадат един енергиен заряд на всеки от нас, за да може с сила, с радост, с любов, с желание и с вътрешно знание, че безсмъртна душа, заела поредното човешко тяло, да върви напред. Нека да срещаме в нашия живот винаги своите духовни учители. Нека да ги разпознаваме, нека да ги обичаме, нека да бъдем част от онази общност, която е слязла тук на земята, за да помогне да възтържествува доброто и любовта. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!